Стратегическият план ще засили пазарното присъствие на производителите на плодове и зеленчуци, като земеделците трябва да обърнат сериозно внимание на възможностите и конкурентното предимство, които се откриват пред тези, които се обединяват в групи и организации. Това каза заместник-министърът на земеделието Тодор Джиков на среща с производители на плодове и зеленчуци в Главиница, област Силистра. Той подчерта, че въздействието на стратегическия план върху сектора ще бъде анализирано при прилагането му и при необходимост ще бъдат предприяти и ревизиращи действия прозрачно и в диалог с браншовите организации. Стратегическият план, така разработен в момента, ни дава бонуси. Не е голяма разликата с това, което правихме до момента. Просто е представена по малко по-различен начин, малко по-трудно за асимилиране и за разбиране, но на практика логично е почти същото. Даже имайте предвид, че при комбинацията от екосхеми, допълнителни след това, можете да постигнете и по-голям процент или по-голяма сума на хектар, спазвайки ЗЕС-овете.